се завличаш? Ти не разбра за какво си дошла. Това е една да се съвлича. Така съм свикнала. Ти като ходиш на снимки, да. Ревах много, да. Как няма да рева? Аз се напрегнах много. Ти от напрежение, не от тъга. И защото бях дала обед да не пия ракия, докато не се запиша на училище. Това беше цяло лято. Си ревал адски, но 3 месеца не си спряла да ревеш. Ти си се разрева, бе. Ами аз да. Аз мога да се разрева на здрасти. Рада ми е казала един час на ден задължително да гледам в TikTok. Така ли? Да. Защо? Ами за да имаме някакво все пак да, теми и нещо да знам да. какво се случва. А не да четеш житената питка. Ма тя не я четем. Добре, кажи. И там има, примерно, те не са българи, някакви как си снимат се, докато... Да, че плачеш на чужденци. Снимат се, как си четат резултата от някакъв изпит. В този случай бяха за такива, за адвокат. Студент! Кандидат-студент. Да. Кандидатстваш и да видиш дали си ти прият да учиш. Те се снимат, слагат си камерата пред компютъра, отварят си компютъра, на който ще видят резултата. И гледат. Има напрежение. И ти плачеш. Те са прияти, те се радват, защото са прияти. Ти, значи, ти се трогваш, защото са ги приели, нали? Да, от радост, не от... Ма той има такива и за... какво беше? Той има адски много в TikTok. Ти на какво ревеш? На всичко. Не само на студенти, приятели. Право в ГДР. Не. На бащи, които виждат булката си дъщеря за първи път. На семейство, които подарят кученца, изненада за Коледа. На възрастни. Двойка възрастни, които са си заедно и си... Са си заедно? Да. Или гадно е. И аз бих ревал на възраст, които са заедно. Не е гадно, бе. Аз мислех, че е порно някой. Просто си е двойката за на обед. Пак са немци. Те си са немци, не? Чужденци. Чужденци, да. Ще стил си с мен? Хайде. Ама с очилата или без? Хайде без, че то мина. Няма значение. Ти си най-добрият пациент. Няма да присъсняваме повече. Ама както кажете. Няма толкова. То стана супер това, нали?